И да избеляга. Голям. А, може и една малка боза. Освен Айриан. Да, да. Всички дете има за кино. 3 лева. 3 лева, добре. Ти се разписах. Така е? Не, това сме... Това ти си ми писал да не бозим във Фейсбук. Сега ще видим дали ще приемат челенджа. Те всичките баници ми харесват, знам ли коя. Не, по-непрепечена, по-русичка такава баница. Симпатична. Да, там е симпатична, но това ще кай. Ето го и Василий. За баница. Да. Мерси. Хубав ден. На тръбата как паднах, бате? Къде пътиш? Леле, направо така си изчезках. Стъпвам аз на тръбата, тя мокра. И викам, аре, няма да седа тука, че не ми се вижда безопасно. Аз се устих, че нещо стане. И се обръщам да си хода, при което един ми крак тръгва на дясно. А те тръгвам да се мета. Се убиеш като куче. Леле, тръгвам да се мета в реката, обаче виждам аз от едната страна ли вече, дето са храстите. Да. И директно е така, супер на едната се метах. Брутално си шляпах, вата. Добре, че паднах в тревата. А въдицата е така, държат, тя не пипна, едно листо не пипна, вата. Да. Викам въдицата да е здрава, мани ме мене. Така се улюпих. А там е много кофти, аз до сега не съм падал, ама винаги внимавам. Да, е, оня ден беше суха тръбата, няма ги обаче тези големите. Е, това беше. То горе, братле, дето живее, там ги тепа с ток, бата. Те е с ток, с парашют. Много джиджана човек. Да бе, много са яки тия. Сега един ги продаваше с ключодържателчета. Да, ли, е? Да, те принципно са 27, ама. Добро утро! Добро утро! Преизвикахме и Аделин и Василий на челлендж. Ще видим дали ще приемат челленджа. Те са на Панчарево. Ние сме на Негован. Групата на мерцедесите срещу групата на BMW-та. Сега ще видим тук какво се случва. Помежду другото, това е щастливия татко от предишния клип. Ей, ти е живо и здраво. Намеря ми се роди дете! Аванс, бърца, аванс. Стегам аванса, бръчката ще ми пукне, човек, разбираш? Дърпам патици и дърпам и риба, брате. Обаче между патиците и рибата влакното ухлаби, вата и се откачи. Ужас. Добро утро. Цяло е така точно. Малко вляво, е така и е тук, точно е тук. Малко след табелата е прага. И става по-дълбоко натък. Къде си? Идвам, чай, че си зарезах кутията. Изкара ли, бе? О-хо-хо-хо, тая е хубава, бе! Уха, тая е хубава риба! Браво! Елата! Ох, на батко, тая е красавица! О-бой! Е, това ми е първата по-голяма тук, между другото. Та е красавица, момче. Дайте штракна. Ма е към гьолчето. Ми се забиха. Хрилет, гледай, не ти забие куката. Чакай ме, брат. И та е много красива. О, бой. О, бой. Иди викни баба си.
Изстреля се. Е, сега вече мога да им се обадиме на уния, че ги водиме с 10 точки. Да. Вече не сме капо. Право ги пръскаме. Значи Мерцедес винаги е по-добро от БМВ. Е, само звъниме на Аделинчо и Васили. Да ги паща яд. Айде обратно. Една не лоша риба. Челинджа за сега ние го печелиме. Мишо може би е капо. Сега ще му звънна да го дразня. Ето Касан, Василий, отбор, БМВ. Добро, добро, колеги. Добро, добро. Скубите ли ги? Скубим ги, яко. Не ги. Гребът. Ало, Аделине? Чак, че точно снимах, като ми звънеш. Кво си снимал, бе? Една бяла фана. Верно ли, бе? Да. Бялата е нема в играта. Нула точка. Нула точка. Само костур клениш тук. За другото не съм направил изображение. Добре, айде, има я в играта. Пет точки. Прати съм тия на снимка. Добре, айде, има я, има я. Пет точки, штуката си е 10. Фанахте ли нещо друго? Штуката ми е броима зрение. Сега дойдохме, аз на първо подаване тук на академикия. Ба хубава ли? Ще виж. А, добре. Ай. Чакай. Ай. Е, отпечи се, мамка ми. Да, не е лоша бялата, деца фанали. Да, към 6-700 грама. Толкова. Броим ги едно на едно. Ма уния ще цъкнат някоя костурче, да знаеш. С един дънер. Помислих си я стъпа на него да метне успоредно на папурите. А той е плаващ, братле. Познай. Трябва и за това да се дават точки. Не е лош, не е лош, екстра. Кво фана, бе? По встрани човек. Гледай, ето тук. Лачите знам къв са ми франците, имам резервни дънки, резервни кеци. Дребене, дребене, не си заслужава да идваш. Дребене, ама... Ама ниволът! От 3-4 години. Малко и много, то тук много много тук. Много трябва как да се разбира с батова този ова. Те какво са опожарили? Те сега са го запалили. Много странно. Там са запалили тревата, ма до дървото как е стигнало. Да, някой нарочно му е дръснал клечката. Дръж я! Хубава ли е, Ники? Браво, бе, момче! Чакай, чакай! Стой ти горе, ти си работящия геп. Става блесничка, направо ги уби. Да, плазни, аз няма даже да я пип. Готовка. Супер! Супер, бейби! Ох, кот е! Само я дигна хвата от това. От дъното. Уха, за малко да бъдеш преяден. О, котят! Сега ще трябва ми асистираш с клещи. Ще ти асистирам, пай се. Не, умъцахме. Чакай. Пусни я да я измием. Чакай. Леле, аз къде съм си оставил воблера? Имаме я заснет. Имаме ли? И да изтараеш, не... Не е фатално. Обаче явно си искат някакви такива малки блеснички.
доведохме в челенджа. Те имат бяла и костур, ние имаме две штуки. И няколко изпуснати. И няколко изпуснати. Ники направо ги разби, аз имах само едно бутване. Обаче Ники ги сцепи, една е тази блесничка. След малко може и да му я изядат, както е без повод, там обаче много ги лови без повод. Така че отбора на BMW-то за сега губи. Съква, big time, as usual. О, фак! Чакай. Есено пайкче. Ана умида, човек. Отърва капота. Отърва капота с мир. Сери. Чакай. Обаче трябва да се размина. Трябва да се размина. Дай на задна. Чакай да си вържа връзките. Че от тук ако падна, ще е интересно. Телефона поне е водоустойчив. Удръж опънато въжето да балансирам на него. Е, тук ако се чуе хряс. Е, до тука съм, момче. Ей, тука е фул с дребни рибенца. Я мръдни встрани малко, това да не ми пречи. Чай, че тука много трики. Че ако фана някой от дебелите клони, и отцъпа няма да помогне. Стреля тук. Тейл. А бех близо. Е, са си едва майка. Тука не смея и да напъвам много. Тука има още някой скасал. Не си само ти. Бая е търк. Щупи се. Тънък човек. Резервен свичер? Не, ма тениска имам. Обаче отцепа ще го заеба, изобщо не ми се занимава с него. Чай, извадя кинтите. Оп, бейл! Свърши ми въжето на отцепа. Взимай. Не съм го. Аз не се провах него, изобщо го такъв. Я пробвай да го дърпаш, аз да извадя тук. Какво има сухо? Пробвам да го извадя. Е, за това си взех 5.20 про, а не 5.20. Не, дърпай от тука. Дай. Бати въжето, човек. Е, 2 мм. Не. Айде, дък му време да си ходим. Да. Колко е?
9.5, тъкмо на време. Познал никога. Леле. Ти трябваше да таковаш, да снимаш клип поне. Ти нямаше го заснете на GoPro-то. Е, на GoPro-то да, ама друго е втора гледна точка. Топо е тук на огъня. Тък му минавах, човек, тък му минавах, подхлъзнах се, стъпих на този съхналия клон и се чуш тряс. След последното падане, мисля, че вече ги бихме тотално. Извадихме две щуки, те имат бяла и костур. Бялата им е 10 точки, двете щуки 20, костура 2, те имат 12, ние 20, освен ако не са извадили още нещо и не са ни го пратили. Обаче май сме победители в този челлендж, сега ще им звънем да видим какво се случва. Мерцедес бие. Мерцедес бие BMW. Добър ден! Ето го и загубили отбор на BMW-тата. Загуби от друг път. И какво? 2 штуки 20 точки, вие една бела 10 и едно костурче. 3-4 костури. Да, ама си Сандо. Еми 3-4. Верно ли? Колко е фанал? Нищо. Ама 3-4 или аз само тия на снимки да си не такова ги признавам. Добре, трябва да ги пратиш. Ма с 3-4 пак сте на 8 точки. 18 точки, 20, биеме ги. По-рядко от штуката. Абе, по-рядко. Абе, гледай момче. Гледай. Не имам боксерки, не имам чорапи. Класически миш. Е, този път паднах много зверски, човек. Много зверски паднах. Защото на риболов хода, на дърво хода. Е, защото съм бастун. И то ще се отдава заради една мепска. Да. Аз съм някакъв пик, аз съм пич вишен коли, като спокойно и аз си не имам така, тая е на мирата. Разопаковах я преди малко, още не си я взел. Нямаш ли на колех някоя тениска? На колех. Коле. Не, бъде. Та свиня. Пием. Как паднах, момче? Какво направи? Как паднах? Имаш ли боксерки на фиш? Имаш ли боксерки на фиш? Или на тайлок? Да падна, бе. Е, така бехме за рио. Ето тук. Стига, бе. На Санчо Панс. Ама си носих резервни дрехи. Добре, че носиш, да. Ама се надявах, че съм само до тук. Ето тук билетите за риболов как са изглеждали през годините. Преди са изглеждали супер по-яко, отколкото са сега. Доброе утро.